Здравейте, 6:38 вечерта в Райльово. След поредното ми бягане бих искал да ви кажа кои са нещата, които ви съсипват живота. Правиме ги ежедневно. Първо тръгваме да преследваме несметни богатства и си мислим, че като придобием купища с пари ще сме щастливи, но ще ви знам тайната, че много малка част от хората постигат несметни блага, а повечето си ебават майката на живота, съсипват си здравето, съсипват си психиката, унищожават си всичко. Едни от основните грешки, които правим в ежедневието си е трето и четвърто място по зависимости са цигарите и алкохола. Употребяваме цигари. Това неминуемо ни съсипва здравето, съсипва ни психиката, съсипва ни енергията, унищожава ни. Алкохола, дори приемането му по 100-150 мл 5 дена в седмицата също унищожава качеството ни на живота. На трето място недоспиването, защото си казваме, ще се наспиме събота, неделя, ще наспиме другата седмица. Недоспиването също унищожава качеството ни на живота. Като добавим цигари, алкохол, недоспиване, преследване на нереални количества пари, с хвърляне на минимум усилия, всичко това смазва психиката ни, смазва тялото ни, смазва здравето ни и се превръщаме в едни живи трупове. Не случайно болниците са пълни с хора, защото хората живеят на бързи обороти, искат всичко да се случи тук и сега, но за съжаление човека не е създаден за тази динамика. Така че, за да подобрите качеството на живота, спортувайте, движете се, спрете цигарите, пийте рядко, наспивайте се и се наслаждайте на живота. Само да започнете да ходите всеки ден по 30-40 минути, 20 пъти в месеца, ще разберете каква е разликата. Чувството е несравнимо. А пак ако спрете цигарите, са ви нужни 2-3 месеца да разберете каква грешка сте допускали. И един апел към всички вас. Едно момиче от Пловдив на 25 години, Никол, има нужда от нашата помощ. Ще оставя в коментарите линк към сметката и момичето има нужда от рехабилитация, претърпява тежък инцидент и се нуждае от помощта на всички нас. Всеки един лев е от значение. Така че нека да бъдем хора и да дарим по малък дан, за да съберем 100 000 лева и момичето да има шанс да проходи. И една друга грешка, много голяма част от вас, които гледат видеята, не са абонирани, така че абонирайте се, харесайте това видео и до скоро. Чао!